Село Микро е най-голямото селище в община Струмяни с около 2200 жители и по този показател е по-голямо дори от общинския център Струмяни. Селото възниква след Балканските войни от началото на миналия век, основно от беселници от селата в Малишевската планина, в търсене на по-добри условия за живот, в близост до ЖП и пътната инфраструктура. Равнинната част край река Струма предлага и по-добри условия за земеделските култури и това е определящо за бързото разрастване на селото. Тази кратка визитна картичка и прелюдия към откровенията на кмета Иван Божинов, които дадоха възможност да видим реалната картина и проблемите на едно от селата по средното течение на река Струма. Аз съм кмет първи мандат. В началото беше трудно, като всеки новобранец, сега да се каже. Но имам късмет, че работя с общинския кмет, който е трети мандат. Валентин Челиков. Човек, който може много, знае много и е работохолик. И хубавото е, че до сега се разбираме с него и дано така продължим до края на моя мандат. Помага ми много. И той, общинска администрация, няма проблеми. И имаме оговорка с него, по-големите неща да ги върши общината, другите неща аз и се сработваме добре. Да бъдеш в село Микрево и да не посетиш ромската махала, значи да не знаеш половината от истината за селото. Защото хората в ромската махала наборяват повече от 700 души, много повече отколкото са жителите на две трети от селата в Благоевградска област въобще. Новината, че телевизия е пристигнала в махалата, се разпространи светкавечно и от всички улички заприждаха хора. Първата им реакция беше негативна заради наслоенията преди 2-3 години внушения от някои централни телевизии за проституция и кражби от тези хора. Кметът на Микрево направи кратка социална и икономическа диагноза на циганските проблеми в селото. Миналата година се караха много пари в циганската махала, ромската махала. Направиха се едни подпорни стени, които бяха голям проблем. Сега, този месец, се работи по канализация, канализиране на циганската махала. Това беше една от лошите реклами на Микрово. Това ще да ви попитам. Наистина е така, славата на ромската махала в Микрово се носеше далече от пределите на общината. Сега там нещата изглеждат вече чувствително по-добре. Вашите надежди с какво са свързани? Ами с какво? Да имат работа още 2 години, поне момчетата от махалата, да работят по обектите в Банско, Благоевград, в София. Имаме много добри строители и всяка сутрин тръгват по 5-6 микробуса за работа. Ако продължат така, може да се каже, че нашата махала до 2 години няма да е същата. Постепенно насърбалото се множество се престраши и импулсивно заставяха пред микрофона и камерата. То като има работа, просто
Нема и глад в това. И много са трудолюбиви. Бачкане до... Като им кажа, примерно до 8, 9, 10 часа и примерно нещо да се свършва, няма никакви проблеми за това нещо. Да. А дисциплината? Супер е, нямам думи. Просто нямам думи. Преди години ромското население разчиташе много на социални помощи. Има ли някаква промяна в отношението? Ами, може да си кажа, че има. В смисъл такъв, че то вече това едва ли ще... Те в съвета вече не ги отпускат такива помощи. Повечето те виждат, което, примерно, дето са най-така зле. В смисъл такъв, тия дето са хептен без работа. В ромската махала на Микрево може да се видят коли много по-качествени, по-скъпи от колкото българските махали. Вярно, има. Това с труд, с предприемчивост? Абсолютно със честен труд. Тук такива наркотици, такива работи не се занимаваме. Това може да го каже всеки един даден човек. Даже и българите. Ами работиме си, трудиме се, печелиме. Не всичките имат западни хубави коли. Аз предлагам нашата махала, имаме много добри хора, много добри момчета, обаче кражбата малко трябва да намалява. Имаме много такива джапчи в сезона, но тия хора, нали, предлагаме така да няма абсолютно... А трябва вие да си контролирате? Да, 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 разбира се, ние просто помагаме на нашите по... Ние къде сме по-такива образовани хора, казваме да не се приступат такива работи, но има някакви, но горе-долу се оправят нещата. Сега в момента имаме добри управители в селата, сега имаме и тия къде са съветниците от махалата, имаме напредък за кражбите, просто нали, подпомагаме така. Напредък на кражбите, но в смисъл спиране на кражбите? Да, в момента вече спират полека, почна да се контролират нещата. Населението става по-културно? Да, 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 напълно вече тръгнаме по европейския път вече. Господин Диме, вие сте общински съветник в село Струмяни. Так как защитавате интересите и нуждите на ромското население? Ими, защитаваме ги. Сега в момента канализацията се започна. Едни стени гор беха се започнали, но обаче не са довършени. Искаме да се довършат. Искаме нещо да се направи в нашия квартал. Друго що? Да се култивира обстановката. Да. Иначе хората вече имат самочувствие. Да, има самочувствие хората. Всички считат, че имат общински съветници в квартала и разчитат на нас. Нещо да се направи в квартала. Това, сега. Те първа една година как почнаваме. Работи се, съобщината работи. Сега в момента настояват да се направят улиците, но обаче чакаме пак да се копат улиците отново, понеже водопровода искат изцяло на целия квартал да се смени, нов водопровод. Те, старата канализация се махат, старите тръби, сега пластмасови тръби ще се прекарат. И сега чакаме да мине водопровода и да оправим нещата. Нещо. Разчитаме нещо да стане. Немам дума какво да ви кажа. И то всичките страдат, не само ромската махала. Ама ромите са по-малко и по-назад, де. А работа намира ли си напоследък повече? А то имаше много работа, ама сега вече има съкръщение, има и нема къде да работят. В моето семейство двама човека работят. Другите седят, а не само моето семейство, цяла махала. И нема къде да работят. Преди години се смята, че ромите не са много трудолюбиви, че търсят така лекото на живота, разчитат на други неща. Това е лъжа. Който е мързалив, независимо дали си ром или българин. Това е лъжа. И ромите работят, и българите работят. И при българите има същото, и при ромите има същото. Така или иначе, кой си работи, да има работа, си работят. Тие къщи не сме ги правили така да седиме. Може и заеми да теглиме. Сега сме даже и с проблемни заеми, не може да ги връщаме.
чекаме работа, за да може да ги връщаме. Не е възможно за няколко минути човек да се докосне до всички неща и проблеми от живота, които вълнуват ромите в Микрево. Но това, което се усети, е, че тези хора вече имат друга философия за живота. Че не може да се живее и разчита само на социални помощи и от кражби. Лошото е, че финансовата криза ще се отрази най-силно върху тези хора и евентуалната безработица ще засегне първо тях. Но дали сте виждали някога нещастни цигани? Синовете на вятъра, както някои ги наричат, са вечните оптимисти, че и утре ще има какво да ядат и напук на всички трудности доброто настроение не ги изоставя. Трудоспособното население на Микро се реализира на работния пазар не само в родното село, но и в общинския център, а не са малко хората, които пътуват до близкия град Сандански, където има повече възможности за реализация. Екипът ни реши да се срещнем с един поучителен пример за успешен бизнес в условията на криза. И така любопитството ни отведе в малката ферма за домашни зайци на Ангел Златков в село Микрево. Върху бащини имот в края на село Микрово създава малка зайцеферма. За целта купува от Института по земеделие Стара Загора 50 майки от породите калифорнийски и новозеландски. Започва с инвестицията около 25 000 собствени лева, припечелени от магазина и кафене в град Сандански. Решава да рискува и започва този бизнес. Още преди около 2 години, така си мислех, искахме с моята съпруга да направим нещо ново, допълнително да се занимаваме. И искахме да е нещо по-различно от другите неща за нашия район. И като малък съм гледал зайци и те са ми така страст и решихме да направим тази малка ферма тук, да пробваме и така. В началото трудно ли беше? Еми, трудно, то и сега е трудно. В началото беше, помагаха ми много мои приятели, за труд не съм давал пари тук, с мои приятели. Помощ имах и такава, не само с труд, а и морална подкрепа. Докато едни ме подкрепиха, други така малко подигравателно действаха. Първото нещо, хигиена. За зайците трябва много хигиена, да не ги хващат болест, защото те като ги хване една болест и отиват всичките. Водата трябва да е чиста, храната чиста. Тук се мие с горелка, обгарям клетките с газ и така. Това е горе до основното. Искат простор, светлина, но сега в момента тук, защото е студено, съм ги така малко, не им е много добре, но... Чул съм, че много лесно се подават на епидемии и заболявания. Вакцинация прави ли се? Да, вакцинацията е задължителна, но тя е за масовата болест, една китайска болест се казва. Но не, хората се плашат, не е толкова страшно. За разрастването на зайцефермата Ангел Златков разчита на финансовите субсидии по европейски и наши програми. Събира необходимите документи и сертификати и решава да кандидатства по програмата Млад фермер на фонд Земеделие. До сега все още е в графата на чакащите.
а полагащите се 12 500 евро ще бъдат добър старт за разширяване и модернизация на базата, ако ги получи. Надяваме се, ако ги получим, ще е много по-добре, защото имаме възможност да подобрим условията, да разшириме дейността и така. Моята мечта е голяма, но не знам дали ще се сбъдне. За съжаление, българският клиент за заешко месо с малки изключения все още го няма. Хората нямат навик да купуват заешко, а то е едно от най-качествените и диетични меса. Затова Златков продава зайците си в Гърция. Читалище братя Миладунио и село Микрово е с традиции в много от дейностите, които това просветно и книжовно огнище развива. Но ние го посетихме заради друг любопитен факт. Отскоро тук е събрано огромно етнографско богатство – носи, костюми, реквизит, предмет от бита, които ще бъдат сертифицирани, описани и подредени в специални гардероби на читалището. Инициатори и на тази идея е неуморният кмет на община Струмяни Валентин Челиков. След като дълги години плащаме наем, за да ползваме различни костюми по различни поводи, решихме да се обърнем назад към така недалечното минало, в което самодейността е изключително добре развита в общината, не само танцовата и певческа самодейност, а и театралната. Достатъчно да споменем и Линденци, една от силните така самодейни театрални школи в региона. Един самодейен театър, който изнасял представления и в региона и като цяло в страната, в това число и в Северна България, да се поразровим в така старите гардероби, закътаните кътчета и да започнем да събираме и да изваждаме това, което е оцеляло от мишките и от молците. Започнахме да откупуваме и от така частни лица, не само от нашата община, но и като цяло от страната, от различни магазини, продаващи антикварни дрехи, и в крайна сметка започнахме да събираме наистина впечатляващ гардероб. Идеята е той да се ползва от нашите самодейци, а пък и ние да даваме под наем, не само да плащаме, когато се налага. Амбицията на работещите в читалището на Микрово е цялото това уникално богатство да бъде подредено в близките 1-2 месеца и по различни поводи да се използва и се показва по изложби за удоволствие на посетителите. Спортният живот в Микро се представя неочаквано успешно от местния футболен клуб Малеч. Тази игра има стари традиции в селото и сегашното първенство в третия футболен ешелон дава основание за големи надежди не само за добро представяне, а и по-далече за преминаване в по-горна футболна група. Арсенал и Челси може да се получат от нас микрици. Като влезнахме в В група, ние микрици... Говорим за спорта, за футболния отбор Малеч. А също поставям Микро, да. И микрици предложихме на общинския кмет да го направи президент на Малеч, понеже знаем, че той захвана ли се с нещо, при него назад няма. И ако след петата година се борим за Б група, едно село в Б група, сега сме единственото село в В група, Югозападната В група. Ще успеете ли, ще ви попречат? Горе, БФС. Там ако решат. Но отбор има потенциал да влезне. Отборът ни е млад, млади момчета, добър специалист, Пламен Мицански. Много добър футболист, организация отлична. В края на зимата футболистите от Малеч направиха подготовка в турския град Анталия. Отборът се водеше от президента на футболния клуб Валентин Челеков. Много добре протече подготовката в продължение на 10 дни. Имахме възможността да изиграем 4 контроли срещу отбори, които са доста по-висока класа от нас. Но това бе важно, не резултатите, а да видим в игра така и то срещу доста по-класни отбори при перфектни терени, да видим нашите така футболисти и тези, които са по-давно в отбора и от новопривлечените, за да се вземе и най-доброто решение, кои да останат за бъдеще. Но определено така изводите, които мога да направим, че да, отбор е наистина добре подготвен и амбицията, която имаме, е оправдана. И другия, който така по-сериозен извод, засягаш не само отбора на Малеч, но и като цяло българския футбол, че сме много назад, не само като база за подготовка на отборите, в това число и от Висшата лига, но и като цяло условие за развитие на футбола и на спорта.
Базата и стадиона в село Михайлово са типичен пример как и с по-малко средства, когато има амбиция и високи цели, могат да се постигнат отлични резултати. С истински професионализъм към задълженията си на старши треньор на отбора се отнася и Пламен Мицански. Самата смяна на обстановката, самото виждане на така от друг угъл на нещата, така малко вдигане самочувствие на момчетата, пък и това, което видяхме, съм много доволен, защото така ме навяват не до там добри краски, като съм видял вече в Турция какво представляват нещата. Играхме с отбори от три различни националности и впечатленията са ни много силни, надявам се и трайни. Аз специално не се сещам в Югозападна България друг отбор да разполага с такива прекрасни условия за тренировка. Базата ни е така благодарение на президента, който успя да я направи в много добро състояние. Добра. Младите ни момчета, които ги събираме от отборите, от които те не могат да се реализират, имам предвид Пирин и Вихрен. Така имат желанието да се развиват. Тренираме усърдно. Времето ще покаже дали сме на прав път. Ние ще си опитаме късмета тая година, няма какво да го крием. Заявили сме го, че ще направим всичко възможно да реализираме добри резултати. Ако се развият благоприятно нещата за нас и влезем в Б-група, няма да се откажем от участие, както много хора се съмняват. Просто ще си играем до край. Какво сега покажеш такова? Община Струмяни, конкретно село Михайлово, от няколко години се утвърдиха като авторитетен домакин на фолклорния фестивал Малешево пее и танцува. От 5 години общинската администрация прави фестивал Малешево пее и танцува. Известни сме по цял свят с този фестивал. И тук пак е ролята, голяма е ролята на, да не кажа 100% на общинския кмет на Чиликов. Доказан работохолик. 4000 души градове не могат да се наемат с тази задача. Но това е. В интерес на Михайлово трябва да се прави всичко. Добър вечер, уважаеми дами и господа, жители, гости, приятели на село Микрево, на община Струмяни. Добре дошли на този хубав площад, пред тази прекрасна сцена. Бъдете живи и здрави, много, много късмет и успехи ви желая.